Госпожо, с вас се виждаме за втори път. Да, виждаме се за втори път и за да дойда втори път, значи има някакъв ефект и затова съм дошла. Имахте проблеми с гръбначния стълб. Гръбначния стълб, слъчката, главоболие, което изчезна. В последствие сега няма такива симптоми. Сега, особен проблем беше гръбначния стълб. Да, определено. Опорно-двигателната система беше много нарушена. Да. Определено сега се чувствам много по-добре, затова съм дошла. Убедена съм, че ми помага. Да. И... Как се чувства гръбначния стълб? Вие преди усещахте, че цялото ви тяло е студено. Значи това беше една студенина, самите кости ги усещах като ледени парчета вътре в мене. Значи в най-голямата горещина ми беше просто студено. Гледам хората как се потят, аз умирам от студ. И чак ми беше срам да кажа на хората, как може да ви топло положение, че на мен не е студено. Значи това нещо изчезна. Още от първи път изчезна. Да. Сега вече усещам топлото. Усещате свободата на краката? Свободата на краката, движенията, няма болката. Тая болка при движенията на врат, на ръце. Краката са много по-пъргали, бих казала. Значи не се замислям като клекна дали ще стане и как ще стане. Докато преди това не става? О, не. Като клекна се зачудвам така. Ставам, обаче винаги с болка тук и там, която да прерязвам. Когато най-малко очакваш. Обикновено е така. Добре. Значи имаме резултат. Да, определено резултат имаме. Добре. Благодаря ви много.